Здравейте, вие гледате Лице в лице. За посещението на премиера Бойко Борисов в Турция, разговорите ми с Ердоган и какво постигна, съм поканила за разговор колегата Стефан Солаков. Здравейте. Добре дошли. Аз не знаех, сега научих преди предаването. Вие ми казахте, че лично познавате Ердоган. Да, като кмет, като кмет на Истанбул преди много години беше това, 90-те години. Футболист, много добър и кмет на Истанбул, много сполучлив. И казахте, че е бил в затвора заради стихове. Заради стихове, да. Той написа едни стихове, в които възхваляваше ислямският екстремизъм, където минаретата бяха описани като копията на ислям. Изобщо според законите на Турция тогава неговите политически съперници му скроиха, така както се казва на турски, кюляфа и го вкараха в затвора за няколко месеца и след това го и реабилитирах, амнистирах. Да, значи той от тогава си е бил ислямист. Това не е някаква доктрина, приета. Да, това беше наследник на партията на ислямистите на Ербакан. Ербакан, Ердоган му беше наследника. Дори те бяха начело на правителството. Та партията на Ербакан беше, той беше министър-председател в 90-те години, но военните му спретнаха един, така бих казал, вербален преврат, без да с оръжие ходиха там и го обградиха с танкове и просто танковете вървяха пред прозорците ми. Той накрая подаде оставка. Без никакъв да го арестуват, както после станаше. Просто няколко танка. Някакъв танка се въртяха известно време на един площад и той подаде оставка. Тоест, той си автентичен ислямист. Говоря за Ербакан, за неговия учител и предшественик, да. Но самия Ердоган означава, че си автентичен ислямист. Това не е доктрина, която той е приел, за да привлече някакви хора. Но нататък, след това вече доктрината на неговият Давутоглу, министър на външните работи. Стратегическата. Да. Вече тя се разшири това, защото те вече ликвидираха армията. Смисъл, армията беше сериозна пречка. Няма кой да разходи няколко танка. Те срещу армията имаха доста дълга операция от няколко години. Непрекъснати провокации, влизане в затвора на армейски части, висши офицери. След това вече и преврата, който съвсем доуби влиянието на висшите военни в Турция. Сега аз много се изкуших да разкажете тези неща, защото много малко са хората, които могат да говорят за тези работи, но сега да се върнем към днес. На два преврата съм присъствал аз. Този беше втория, безкръвен бих казал и без арестия. Първия беше 1980. И вие бяхте там? Да, когато вече оня големия преврат, две години бяха суспендирани всички политически права, партията бяха забранени, а всички лидери сутрин ги строяваха и пееха националистически маршове и маршируваха в една казарма. Представете си сега у нас да арестуват всичките тук шефове на партия и сутрин да маршируват. Борисов, Симеонов, Кадиров. Да, един до друг, няма значение кой, всичките. И си маршируват. И си маршируват. И това военните и пеят. Го правят. Да, да, пеят си там, Сюлейман Демирел, Бюленте Джеви, Тербакан, всички там имаха. След което, разбира се, дойде военно правителство и лека по лека дойде Тургутю Зал от Световната банка и оправи економиката. Те бяха много затънали. Ние им давахме заеми финансови. Може България, Балкания. На Бюленте живите. Как се обърнаха нещата? Еми, така е. Обърна се, сега не знам, но може и пак да сме в състояние да им даваме. Ето сега, ето това е чудесен преход към това, заради което ви поканих посещението на премиера Борисов в Турция. Беше посрещнат изключително радушно. Това, което чета като информация от турската преса, тя е страшно възторжена от посещението на Борисов. Какъв е повода за този възторг, според вас? Ме вижте какво, Борисов, ако сте забелязали, го посрещат насякъде възторжено. Това беше и в Париж, беше и в Берлин. Нашият премиер е един, така бих казал, сърдечен човек, който за разлика от тук, където често пъти се прави на суров и бабаит, там в тези среди той е доста, така бих казал, любовилен и дори усмивките и на Меркел, и на новия президент на Франция си личаха от неговото присъствие. Дори мрачните турци, като го виждат, и те стават, така бих казал, много по-ласкави, защото от Европа не идва за пръв път заплаха, идва Бойко Борисов. Това е първият европейски премиер, който разговаря с добро. Добро и най-важното, той говори като, така, както бих казал, като човек от народа. Той от Тодор Живков много неща е прихванал и тук доста добре ги използва в
световната политика, но до тук с, както бих казал, с сърдечното му отношение. Какви са резултатите? Това е важно. Да. Възможно ли само защото е симпатичен, дружелюбен и, както вие го описахте, любвеобилен, това да е повод за такъв възторг? Питам за сериозните резултати, политическите. Ами вижте, какви са? Ако си спомнете, той за втори път се нагърва с желанието и с, бих казал, неувереността, той сам го сподели, да оправи отношенията между Европа и Турция. И за втори път не чухме и не видяхме нещо конкретно, освен че ще правиме някакви двустранни спогодби с Турция, което означава, че с Европа нещата не върват. Самият Борисов каза, че нещата са на най-ниско равнище за отношенията. Така че посещението му по време на това ниско равнище ми напомня, когато след преврата 1980-та Турция беше изолирана дори от Съединените щати, нейният най-важен съюзник. И тогава Тодор Живко го посрещаха с знамена от летището в Анкара. 20 км бяха извадени всички дечица, за да го посрещат тържествено като единствен европейски лидер. И то не е откъде, от Варшавския договор. Представете ли си, там се повтарят нещата. Толкова е любопитно това, което разказват. Аз просто не мога да ви върна към действителността. Ориенталските менталитети, които и ние не сме далече от тях, нали знаете? Да. И като дойде Еврен, ние също го посрещнахме с големи... Ние поне можем тумби и на граждани, викащи ура. Да. Ние сме си сърдечни. Добре, наистина ли смятате, че няма да има резултат посредничеството? Вижте какво видяхте. Защото, доколкото разбрах, самата Меркел е дала нещо като мандат, нещо като окуражаване на Борисов да свърши това. Нищо лошо. Между другото, Меркел го е натоварила с интересни задачи. Между другото, да освободят един от журналистите. Знаете, немски журналист, който лежи в затвора там. Френски журналист също има. Бойко, ако това направи, ще бъде много добре, защото ще получим много приятни отзиви от Европа. Но като си помислиме, че самият премиер на Турция го разобличи за ония случай, когато след преврата ние сме помагали на турците за да разчистят сметките си с някои техни тук бунтовници, които са бягали оттам и си идвали тук, и вече видяхте как самият турски премиер разказа истината за онези, които ги връщахме там опаковани на турците. За какво става дума, припомнете? Ами помните ли няколко тук бизнесмена ги върнахме и ги предадохме на границата на... Да. Румяна Бачварова беше. И те казаха, вие сте единствената държава, която подкрепи. Да, ма се оказа, че нашите твърдяха тук държавници, че такава била съдебната система, а там се оказа, че такава е била турската поръчка. Не напразно Бачварова е сега в Анкара. Вероятно, не знам на Борисов дали са му подарили нещо. Чухте ли за рождения ден? Да, пушка. Пушка, не знам. Знам дали е за рождения ден или е заради посещението. Пушка е за пръв път. Това е хубаво. Пушката, както сам той каза, ако виси дълго на едно място, може и да гръмне. Не знам на Румяна Бачварова би трябвало нещо повече да й подаря, защото тя беше в дъното на връщането на тези хора, които каквото и да са правили, имаха право на съдебна защита. Да, но това за Ердоган е добре, което сме направили. Той смята, че сме единствената държава, която е застанала в подкрепа на Ердоган. На практика той разчита това като знак в своя подкрепа. Естествено, нали, ние твърдиме, че сме европейци. Да застанем на страната на хора, които потъпкат всички човешки права по това време. Пак ви казвам, само Тодор Живков го направи, когато военния режим арестуваше половин Турция, вкарваше в затвора на времето и я подкрепеше Тодор Живков. Добре. Така сме и ние. Научили сме си добре урок. Добре, но ние нямаме ли право на някаква по-особена политика с оглед на това, че ние граничим с Турция? Имаме. С оглед на това, да, че ако той наистина реши да изпълни заканата си, да пусне вълна от бежанци, те ще минат през нас основно. А за какво строихме оградата, ако ще минат бежанците? Нали, затова я строихме, за да не минат. Ние, тази от една страна, една хвърляме... орда няма да я разруши. Ма каква орда? Вие как си представяте бежанците? Строени под строй, гонени отзаде с танкове. И танкове. Моля ви се, не е така. Както и да е, въпросът е какви са ни ползите от тази среща. Да си кажем. Имаме ли гаранция, че той ще стопира една вълна от мигранти? За сега имаме гаранции, поне за сега, защото те фактически чакат новия транш от Европа. Нали, знаете, че там има траншове и още не сме се, Европейската съюз не се е издължил напълно на Турция за траншовете, милиарди има да дават още. Мисълта ми е друга. Ако забелязахте, Борисов как тъжно гледаше Йылдырым, когато ставаше въпрос за газопроводите.
Той каза нещо много интересно. След 2-3 години ние може да не получаваме газ от никъде. Каза го Борисов. Каза той да спрат тръбите от Украина. И погледна очаквателно дали ще ни дадете вие газ. Докъде я докарахме? Когато питомното беше в наши ръце, ние го изпуснахме, сега гоним дивото. Когато Южния поток можехме да решаваме дали да го пуснем или не, сега разчитаме на същия под името Турски поток. А той няма да ни струва евтино. Особено ако руснаците пък спрат окончателно украинския газопровод. Представете ли си, ще чакаме азерски газ да минава през Субата и държави на незнайни цени. Това е най-главното, което Бойко Борисов очевидно най-много е настоявал. Да видим дали това, ако успее да убеди Турция да ни продава газ, докъде я докарахме на времето. Или да пусне тръби през българска територия, да сме част от тази мрежа. Ние продавахме газ и ток, сега обратно. Говори за външната политика на държавата и икономиката. За съжаление, видяхме, че не всичко е в идеално състояние. И тук съм си отбелязал защо, когато по време на пресконференцията Ила Дърън критикуваше Европа, нашия седеше безмълвен. Когато той дори стигна до там, че каза нещо, което много ме учуди. Аз, вика, защитих моите партньори в правителството. Представете ли си, значи там се изслушват обиди по отношение на партньора, Обединени патриоти в правителство, и Бойко Борисов е заел някаква, бих казал, отбранителна позиция. Той се извинил за поведението на Валери Симеонов на границата. Да, ама кой ще се извини за набезите тук на турските емисари, на имамите и така нататък, на безобразията на партия ДОС, кой ще се извини? Ами може би отсъствието на посланник Гюкче е знак, може би това е взаимен знак между Ердоган и Борисов. Това е добре, това означава, че Гюкче беше пътник, да. Това означава, че Турция под някаква форма, а Гюкче беше натоварен с задачата да помага на партията на Лютви Местан. Това може би означава, не знам, не разбирам, вие разбирате от дипломация. Това е знак. Но, знак. Да. Ние оттегляме подкрепата си за ДОСТ, а пък вие ще ни се извините за това, което правиха патриотите. Да видиме, не знам, ще трябва да каже той. Той трябва да сподели със своите партньори какво е станало там. Да, но имам предвид, че вие разбирате дипломатически език много повече от мен. Това имам предвид. Там между ръководителите не се води дипломатически. Това се води между дипломати. Те не са дипломати и двамата, така че могат да си говорят каквото си искат и там се говори много по-пряко и откровенно. Искам да ви кажа, за разлика от дипломатите, ръководителите си говорят пряко и откровенно. Да видим какво са се разврали Ердоган и Борисов, ще бъде много интересно. Защото ние доскоро говорихме обаче, помните и на консултативен съвет по национална сигурност, за влиянието, за намесата на Турция. Щеше да има комисия, която за малко беше оглавена, дори от депутат, за да се разследват намесата на Турция във вътрешните работи на България. Гюкче беше част от това. И сега може би един такъв, да кажем, малък жест за извинение за поведението на патриотите срещу това Турция да спре да подкрепя тази партия, да се намесва във вътрешните ни работи. Как ви се струва, сделка сериозна ли е? Аз бих казал, че още на времето, когато Бойко Борисов разговаряше, както каза той, по късна доба с Йълдъръм и с Давутоглу, по случая във връзка с укриването на бившия лидер на ДПС в турското посолство, още тогава той каза, че е получил известна подкрепа, дано да е така. Аз не знам точно подробности, не ги казвам, би трябвало да ги кажа, нашия пример, защото това не е някаква тайна. Той обича да споделя неща, които си споделят на най-секретни, така бих казал, срещи, дано излезе нещо за скоро време. Сега, на финала, вие казахте, започнахме с това, че познавате Ердоган и лично включително и сте следили много така неговата кариера. Смятате ли обаче, че това посещение в момента Турция е в някаква по-слаба позиция спрямо Европа и ние можем да извлечем ползи, бидейки неин приятел, защото посещението звучеше много приятелски? Турция, между другото, независимо от пропагандата антиевропейската, която води от дълго време насам, все още не се е отказала от идеята да остане близка с европейските институции, независимо дали ще бъде пълноправен член или не на Европейския съюз. И затова бих казал, че посещението на Борисов беше полезно. Но не знам какви сигнали, тъй като по-рано при първото посещение Борисов от Анкара замина за Брюксел. Сега не виждам да се готви подобно посещение. Вероятно по дипломатически път ще се съобщат резултатите. Трябва? Да, но според мен е полезно посещение, но да не излезе така, че накрая Европа да се дистанцира от нас, защото ние много някакси по-често ставаме все по-така, бих казал, партньор на европейския си съсед, както го нарекохме, а той още не е европейски съсед. И благодаря ви за този разговор.